Варна даде на света нов герой. Неговото име е Мустафа, а хитът му ще измести Кен Ли и ще оглави всички класации. Give your life my way, baby. How about it, me no way? Are you me no say? How you see where you may? Baby, love me, give my. How I knew you been now. I wanna baby, oh. Wanna baby, oh. Baby, love me, give my life. I wanna baby, oh. Още няма ли? Как се казваше парчето? Give your life me. Как? Give your life me too. Не разбирам. Той е от някой друг щат, не е от твоя. Може да ми преведеш? Не разбирам. Така... На кого е това парче? Ами да подходим към гласуване. Ти? Аз съм да. Аз съм твърдо да. Не сте добре, хора, аз си тръгна. Защо? Абе, виж, подлодяхте ли? Той не знае на кого е това парче, даже не знае как се казва. Какво да направим? Как го научи това парче? Аз не знам. Аз съм го чул Кой го пее? Къде си го чул? на музика съм го чул. Само началото Кой? запей. Give you love me, Uti. I wanna make you rain. Да. Айде, ще дам $100, ако ми кажеш на кого е това парче. Аз съм на ръба да ти кажа. Аз не мога да разбера, то просто елементарно. Слушай сега парчето, кое е. Кое? Дай сега почти началото, дай. Дай. Слушай се. Окей. Give you love me, Uti. Била ми от тия. Дай I нататък. wanna baby rain. Бейби, дай нататък, дай. Are you ready to play? I want it on the frame. This is one.